Къде хвърля трева, мамо? Ето. Преславчо, къде хвърля трева? В езерото? Във водата? Водата от тревата. Тревата плува водата? Галата. Галата. Камерата? Да. О, снима ли татко ти? За галата. Камерата? Галата там. Да, камерата. И какво има, мамо? Има ли къщички? Къщички. Къде? Птички. Живеят птички. Къде живеят птички? Ей, там горе малките къщички. Нали? Да. Да. И какво има още? Слънче? Слънчето. Мамо. Голямо слънче. И там какво става? Цяла. Пазу. Цяло. Има ли влакче? Аячето. Какво има там? Аячето. Има влакче ли, мамо? Какво правят на влакчето децата? Пускат. Пускат се Да. и се качват. Кат. Има ли тунелче? Лелочи. Кой минава през тунелчето? Лелочето. Кой минава? Ячо. През Славчо. Точно така, мамо. А Да, точно така. И видяхме ли каки? как е? Те духат ли балони? Да. Какви балони? Галата. Камерата, да. Да. Камерата. Печето. Да. Как прави с кончето, мамо? Кончето. Кончето. А принц как прави принц? Така прави принц. А ние какво му носим да еде? Еде. Какво еде? Еде. Морковчета? Мовачетата. Морковчетата ли, мамо? Да. Точно така! Тъчика. Мачетата. Свършиха ни морковчетата, мамо. Да. И после даваме тревички. Петки. И пак ще отидем ли на разходката? Да. В сряда. Цяла анка. Навънка на трева. Водата. Плува водата, Преславчо къса тревата и хвърля във водата. Нали? Птички. И птички! Да. Къде са те, мамо? Яя птички. Живеят птички. Е, там горе къщичките. Аде. Измори ли се, мамо, вече? Да си говорим. Гладен ли си още? Да. И какво? Птички. Птички. Яят. Живеят. Да. Къде живеят? Къщичките. Акценти. Излъче ли? И влакчета. Яячето. И влакчето.